Да, кой е? Добър ден. Искам да върна този пръстен, понеже ми кара да правя някакви много странни неща. Да. Това е от специалната серия. Унищожителна воля 666. Малко е крив, ама все още върши работа. Той ме кара да чувам гласове. Веднъж ме кара да завладея средната змия. Друг път... Секунда, може ли? Извинявам се. Да, пиздец, да. Друг път ме кара да се бърша без туалетна хартия. Да, това е нормално. Това е страничен ефект. Имаме пръстени с по-малко власт. Примерно пръстен с лека пасивна агресия. Искам да го унищожа един път, завинаги. Може да стане, но ще ми трябва касова бележка и справка от магът, който си го взел. Бях дал пакет в туалетната. Не мога да го намеря, когато да ми потрябва. Така че не мога да взема никаква касова бележка, съжалявам. Гандалф. Казах му да не пия тази отвара, но не ме послуша. Добре, ще го взема обратно, но не мога да ти дам цялата стойност. Мога да ти дам само ваучер. Ваучер? Ваучер за какво? Имаме чорапи, вълшебни чорапи, които не миришат след 24 часа употреба. Бира халба, която се пълни с бира сама. И един ефтин вибратор с леко проклятие. Да ви кажа честно, май всичко ще ми влезе в полза. Но като цяло, айде ще взема халбата със сигурност и вибратора с проклятието и да се надяваме, че ми търка спомен с това проклятие.